Така, специален поздрав за един много специален мой човек, за Павлина Дима от Германия. Яшаве, Германия, специално от DJ Mironix, най-добрите хитове за 2017. За всички от Германия, Белгия, Холандия, колко ще работите, елате си в България. За всички от Испания, Гърция, Италия, колко ще работите, елате си в България. Децата си оставихте и родители сами, в чужбина заминахте, пари да изкарате. Децата си оставихте и родители сами, в чужбина заминахте, пари да изкарате. За всички от Германия, Белгия, Холандия, колко ще работите, елате си в България. За всички от Испания, Гърция, Италия, колко ще работите, елате си в България. Радио Тутурутка, ритъмът на сърцето. Така е, много специален поздрав за един много специален мой човек, за Павлина Дима от Германия. Яшаве, Германия, специално от DJ Mironix, най-добрите хитове за 2017. Децата малки оставихте, тях големи заварихте, и родители стари чакаха много години. Децата малки оставихте, тях големи заварихте, и родители стари чакаха много години. За всички от Германия, Белгия, Холандия, колко ще работите, елате си в България. За всички от Испания, Гърция, Италия, колко ще работите, елате си в България. За всички от Германия, Белгия, Холандия, колко ще работите, елате си в България. За всички от Испания, Гърция, Италия, колко ще работите, елате си в България.